βασιλείαστε Χριστού την νομίζομεν, μυμνούντες αυτόν ως Θεόν εις τους αιώνας. Ακάτιστ към Господ Иисус Христос, страдащ на кръст. Поборниче воеводо и Господи Иисусе Христе, Сине на живия Бог, като си искал да просветиш и оживиш мен, умъртвени от греха и помрачени от тъмнината на страстите, си преклонил небесата, снисходил си към мен даже до смърт, и то смърт кръстна, като се прекланям пред неизповедимото величие на Твоята божествена любов, пред честния Ти кръст, обилно напоен с потоци от живоносната Твоя кръв, падайки ничком с голяма благодарност, с топло умиление, с слъзно моление, с горящо сърце, Ти пея тази песен и Ти принасям такава молба. Господи Иисусе Христе, Сине Божий, укрепи ме, изнемогващия, в носенето на спасителния кръст, изпратен ми от Твоята десница. Творче на ангелите и Господи на силите, ангел застана пред Тебе в Гециманската градина, за да Те укрепи и утеши, когато тежкото бреме на моите грехове така натежа на раменете Ти, че Ти беше прескърбен и се ужасяваше. С благоговение, страх и велик трепет, прониквайки в Гециманската Ти скръб, от душа зува към Теб. Господи мой Господи, който във време на скърби си казал на учениците си: молете се, за да не изпаднете в изкушение. Когато ме споходят големи напасти и люта скръб, с неотстъпна молитва и сълзи на очите моля: запази ме от ропот и отчаяние. Иисусе мой, сладчайши Иисусе, взел със себе си Петър и двамата Зеведееви синове, Яков и Йоан, във вътрешността на Гециманя, за да бъдат свидетели на Твоя силен вопъл, на неизречените Ти въздишки, на молитвените Ти сълзи. Вземи със себе си и мен, който сега люто страдам, и ме направи съзерцател на честните Ти страдания, за да премина с търпение моите страдания, аз, малодушният. Христе мой, пресладки Христе, който в Гециманя премного си скърбял, тъгувал си и си се ужасявал, погледни към мен, който силно скърбя, тъгувам и се ужасявам. Скоро ме чуй, помогни на душата ми и я избави от прегорчивата скръб. Сине Божий единородни, който носиш всичко със силата на Твоето Слово, в молитва за греховете ми паднал с пречистото си лице на самата земя, повдигни мен падналия и ме призови онилия. Господи Иисусе Христе, Сине Божий, укрепи ме, изнемогващия в носенето на спасителния кръст, изпратен ми от Твоята десница. Виждам Те, Господи и Боже мой, влязъл в Гециманската градина, нахвърляй камък отделен от апостолите. Виждам Те, о Спасителю мой, в молитва преклонил колена и с удивление благоговейно Ти зова: алилуя! Разумът недоумява пред дълбокото богатство на Твоите премъдрости, разум, Боже Спасителю мой. Наистина непостижими са Твоите съдби и неизследими са Твоите пътища в делото на спасението на падналия човек. Затова благодетелю Ти зова с молитвен глас: Господи мой Господи, който си казал в молитвата към Отца си: Отче мой, нека ме отмине тая чаша. Така и аз, намирайки се в тежко изкушение, падам пред Тебе и се моля: умилостиви се над мен и отстрани чашата на изпитанията ми, за да не оскъднее вярата ми. Иисусе мой, сладчайши Иисусе, казал в Гециманската градина: нека не бъде моята воля, а Твоята, и всецяло предал волята си на волята на Отца. Чуй мене, слабия и непостоянния, който в часа на моите изпитания и незгоди Ти се моля. Боже мой и Господи мой, ако Ти е угодно да ме обградят скърби,
нужди и изкушения. Аз, грешният и достоен за всяко наказание, не смея да ти се противя и се смирявам под твоята крепка ръка. Да бъде твоята воля. Не както аз искам, но както ти, нека бъде твоята воля. Благословен си, Господи, Христе мой, пресладки Христе, от преголяма скръб в Гецимания цял си изнемогнал в молитвата, но никак не си отстъпил и прилежно си пребивавал в молитвения подвиг даже до пот, като кървави капки падащи на земята. Вдъхни, моля те, в мен, нерешителния, твърдост да се подвизавам с добрия подвиг даже до смърт, та не за себе си да живея, но ти, безкрайният живот да живееш в мен, за да живея и аз в тебе. Сине Божий единородни, върнал се от молитва при учениците си и намерил ги заспали от тъга, защото очите им бяха натежали. Така и върху мен натегна моята скръб, страх и трепет ме сполетя. И чуждата тъма ме покри, окаяния. Събуди ме, спящия, оживи ме, умъртвения, помогни на безпомощния. Господи Исусе Христе, Сине Божий, укрепи ме, изнемогващия в носенето на спасителния кръст, изпратен ми от Твоята десница. Станах като човек без сила, Господи, всемогъщи Господи, изнемощях от вопли, засъхна гърлото ми, измъчиха се очите ми да те чакам, Христе мой, Христе мой. Виж, хулите, с които те хулеха, падат върху ми. Затворен съм и не мога да изляза. Изнемощя силата ми. Очаквах състрадание, но го няма. Утешители, ала не намирам. Аз съм беден и страдам. Чуй ме, Исусе. Чуй ме ти, който заради мен обедня. Укрепи ме, защото заради мен си изнемогнал. Яви ми Твоето спасение, Боже, та от дълбините на изцелената си душа да ти зова алилуя. Имам пред очите си, Исусе, спасе мой, описани от божествените евангелисти Твой образ, страдащ, цял изпонаранен, и идвам при теб и аз, страдащ, с неизцелени гноящи рани на страстното ми сърце, и вярвайки без съмнение, че Твоите рани са мое изцеление и Твоите болки мое здраве, ти зова. Господи, мой Господи, от уста на беззаконници заплюван, безчестен и унижаван, умилостиви се и погледни към мен. Греховната страст безчести унижава безсмъртната ми душа, дихание на Твоите уста. Побързай да ме избавиш от плена на тези страсти, погивам. Исусе мой, сладчайши Исусе, с цветя увенчал земята и с остри тръни увенчан. Виж колко остри тръни, нелепи помисли, неподобаващи мечтания, тързаят ума ми. Изтръгни ги, моля те, и ме украси с цветовете на благи мисли и на свети чувства. Христе мой, пресладки Христе, който се обличаш в светлината като в дреха, в лъжлива багреница от тъмнината облечен, дай ми светла риза, защото лежа гол пред вратите ти и се срамувам от плътта си. Сине Божий единородни, на небесата вечно окръжаван от ангели в свещен трепет и огнепламен на любов, на земята поради страх от всички изоставен, изпълни ме целия с дразновение и мъжество, та да не се обоя от никакъв човешки страх, от никакви мъки, дори най-страшни, и дразновено да те изповядвам, проповядвайки Твоето величие. Господи Исусе Христе, Сине Божий, укрепи ме, изнемогващия в носенето на спасителния кръст, изпратен ми от Твоята десница.